Министърът на Държавната администрация и местното самоуправление Кори Удовички каза, че през април трябва да бъде прият проектозакон, закон, който ще регулира броят на служителите в Държавната администрация и местното самоуправление. След срещата с кметовете на Прешево, Бояновац и Медведжа, представителите на Националния съвет на албанците, депутати от района и председателят на координационното тяло Зоран Станкович, Удовички каза, че трябва много прецизно и обективно да се определят критериите за максималния брой на работниците и служителите в администрацията. Удовички посочва, че е необходимо да се определи максимумът в някои местни самоуправления, а те да определят кои са най-важните места и какви места трябва да се попълнят и къде трябва да се намали броят. Провеждането на цялостната програма за уреждане на националната и местна администрация ще отнеме около 3 години. Министърът каза, че от 2000 година насам правителството на Сърбия извън общинските бюджети допълнително инвестирало в Прешево, Бояновац и Медвежа 110 милиона евро и ще продължи да съдейства в тази област. Открито говорехме за проблемите на заетостта на албанците в държавните служби, проблемите в здравоопазването и образованието и всичко, което е важно на местното самоуправление, каза кмета на Бояновац Нагип Арифи. На инициатива на неколци на преподаватели и ученици на Босилградската гимназия вече няколко години в рамките на това образователно ведомство работи неформална наречена творческа работилница. По повод 1 март в рамките на работилницата 20 на гимназисти с креативни творчески умения изработиха характерни мартенички множество декоративни изделия, подкрепени от историческите факти за древния обичай на мартеницата. Всичките през целия месец март ще украсяват хола на гимназията. Инициативата се радва спонтанно и в продължение на години събира ученици, които извън учебните занятия влагат умения и избира изобратителност на идеите, заяви инициаторът на идеята за работилницата, училищния психолог Евгения Миланова. Вдъхновявайки учениците да участват в подготовката и реализирането на множество празници по повод това година, Коледа, Свети Сава и честването на исторически дати от българската история, с общи усилия подтикнахме учениците към творчески и естетически способности, уточни преподавателят по руски език Митра Симеонова. Амбициозният екип от преподаватели и учители усилено работи в подготовките по повод честването на 24 май, денят на българската просвета, култура и славянска писменост. 4 февруари е Световен ден за борбата с рака. Този ден се празнува по целия свят с цел да се повиши информираността за риска от развитие на болестта и да се насръчава чрез мерки неговата превенция, навременно откриване и лечение. Картиномът днес е един от главните врагове на човечеството, а по преценки на Световната здравна федерация, считано от 2005 до 2015, би могъл да убие около 85 милиона души, като всяка година тази коварна болест се открива при повече от 12 милиона души. Здравословният начин на живот и редовните посещения при лекар може значително да намалят и да предотвратят тази тъмна статистика, но в същото време не трябва да забравяме, че близо 90% от случаите на рак са лечими, ако се открие в поран етап, уточнява доктор Драган Ангелов, гинеколог в Босилградския здравен дом. Всичките 150 хигиенични и толкова бройка хранителни пакети, предназначени за пострадалите семейства от бедственото положение на територията на нашата община, са раздадени. Потвърди за програмата ни секретарият на Общинската организация на Червения кръст Руска Божилова. Тя допълни, че през изминалите няколко седмици общо 150 семейства са получили по един от двата вида пакети, по сформиран от Общинския штаб за бедствено положение списък за засяганите лица и семейства. Те оточни още, че с тази хуманитарна активност са били обхванати в купно 14 местни общности на територията на нашата община, в които състоянието е било най-трудно. Петък на 6 март в помещенията на Здравния дом в ще се проведе първата за тази година кръводарителна акция в Организация на Червения кръст от Босилаград в сътрудничество с службата за кръвопреливане от Сурдолица. По думите на секретаря на тукашния червен кръст Руска Божилова, кръводарителната акция ще се проведе от 9 до 14 часа. И тази годишния план на работа на Червения кръст предвижда вкупно 6 акции, както и миналата година, в които бяха събрани над 300 единици кръв. Времето в нашата община утре ще бъде дъждовно. Температурата на въздуха ще се движи от 2 до 7 градуса. Скоростта на вятъра 20 км на час. Очакват се и до 20 мм валежи за денонощие.